И за да обобщим накрая с думите на Лао Цзъ, правете трудните неща докато са лесни, а големите неща докато са малки. А ние сме убедени, че това се е отнасяло именно за защитата на личните данни. Тъмън си помислех, че всичко съм разбрала и ти вкара философски коментари и адвокатски реплики. Айде да се опитам да обобщим какво аз съм разбрала от цялата история. Когато имаме пробив в сигурността на информацията, първо трябва да разберем в крайна сметка какво е изтекло. Нали така? След това да проверим дали случайно част от тази информация не се състои от лични данни, защото тогава всъщност бързаме да уведомим Комисия за защита на личните данни. След това се опитваме да прекъснем, разбира се, теча на данни, да установим къде сме сбъркали, за да може никога повече да не се случва това и да променим програмата си за реакция, така че да нямаме повече течове. И мисля, че това беше. Освен това, трябва за пореден път да запомним основната дума, която непрекъснато използваш, и това е подготовка. Да. Да ти кажа, мисля, че в крайна сметка си разбрала в общи линии за какво става дума. А на вас благодаря за вниманието, за това, че изслушахте поредният епизод на подкаста на PPG Lawyers Law on the Go. Очаквайте ни скоро с още много интересни теми, по които да ви бъдем полезни.